С този продукт можете да достигнете нечувани резултати. Само 6 или 7 пъти дневно са достатъчни. Прекъсваме емисията си извънредни световни новини. Точно така, дами и господа, вие отново сте с бахти тъпата телевизия и аз все още съм вашия любим водещ, Тъпомир Козаров. Неочаквано и незабавно, всички войни и конфликти по света приключиха. Хората най-накрая се сетиха, че те не водят до нищо хубаво и само вредят на обществото в дългосрочен план. Много по-добре е да прекараш един следобед с приятели, чаша чай в ръка и да си благодарен, че съществуваш, макар и за малко, на тази объркваща, но и интересна планета. От сегашния момент се обявява световен мир, който ще продължи до края на времето и пространството, а даже и след тях. Междувременно в света на финансите, парите вече не съществуват. Осъзнахме, че това да гониш цифрите и да връзваш двата края, вместо да се наслаждаваш на отброените дни от крехкият ти живот, е много вредно за психиката. От сега нататък храна, вода, ток и подслон ще бъдат безплатно подсигурени за всяко живо същество. Ами, време си беше. Любов! До животна и за всички! Правилно ме чухте, драги зрители. Време е да се разделите с страха и омразата, които таите в себе си, защото в този нов свят на разбирателство няма да имате нужда от тях. Сега е момента да направите нещата, които винаги сте искали да направите. Да обърнете внимание на близките за вас хора и най-вече на себе си, защото истинската любов първо идва отвътре. Други новини в технологията. Изкуственият интелект вече ще се използва само за да ни простира прането, да ходи на пазар и да ни подрежда дома, защото със сигурност не се справя с това да пресъздава човешка емоция и да създава качествено съдържание или изкуство. Също така всички роботи ще бъдат изпратени да поправят бъркотията, която са създали до сега. А именно да засаждат гори, да възвърнат живота в коралните рифове, да помогнат на хората в нужда и да подсигурят сигурност и безопасност по света. Тъй като престъпления вече няма, най-накрая новините ще могат да се фокусират върху нещо позитивно, вместо да бъдат безкрайна статистика от катастрофи, убийства и трафик на наркотици. Ще ви уведомяваме за позитивни промени в обществата, ще ви разказваме истории за вдъхновяващи и най-вече добри хора, защото това, с което си запълваш времето, е това, което ставаш. Оп! Момент, казват ми нещо на слушалката. Да? Вярно. Напълно забравих, драги зрители. Тъй като всъщност вече никой не гледа телевизия, телевизията ще бъде закрита като формат за винаги. Вървете да си живеете животите. Това извънредно предаване ще приключи след 3, 2, 1. В един перфектен свят всички ще бъдем истински и широко усмихнати завинаги. В един перфектен свят ще сме искрено обичани и няма да търсим любовта от насилници. В един перфектен свят ще бъдем по-задружни, лесните неща няма да правим трудни. В един перфектен свят няма да бъдем луди и богатството няма да бъде в суми. В един перфектен свят няма празен дъх в будилника и толкова рано да кънти будилника. Няма да има полиция, защото криминална дейност няма никаква и спокойно е да излизаш вън на улицата. В един перфектен свят не познавам какво означава това аз да не летя, нито какво означава да не спя и пред мечтите ни да нямаме стена. Да не се притесняваме от това какво ще кажат хора за решенията, които взимаме, като сме се слушали в нашите сърца.